Двама души остават в болница след катастрофата с градски автобус във Варна. При инцидента, който стана в ранния следобед в неделя, пострадаха общо 10 човека, сред които и няколко деца. Повечето са били с леки травми и оплаха и са освободени за домашно лечение. Причините за катастрофата още се изясняват. Няма данни за техническа неисправност на автобуса, който не влезе в насрещното и удари две коли, преди да спре в стената на къща. Това показват първоначалните огледи на машината. Рейсът е стар, но в добро състояние, обясниха от дружеството превозвач. За последно е минавал през канал за преглед в деня на инцидента. Състоянието на пострадалите, оставени за наблюдение в болница, е стабилно. Това са 62-годишна жена, която е с комоцио, както и шофьорът на превозното средство. Мъж на 45 години. Същият работи от няколко месеца в градския транспорт. Няма данни да е бил преуморен, а това е бил и последният му курс за деня. Предполага се, че му е прилошало зад вулана. Водача е с натъртени колени и горе в гръдния кош, но за щастие няма никакви фрактури. Все още е в шок. Той все още не може така адекватно да говори. Кондукторката, която е била с него, каза, че веднага след като е станал инцидента, я ходила при него и той я казал, че не му е причерняло пред очите. Алкохолните проби са отрицателни. От първоначалния оглед автобусът е технически изправен, защото ние го с изтегляне на ход го закарахме, волана се функционира нормално. Естествено, днес утре ще правим експертизи.